Здравейте! Днес се включвам, за да ви разкажа за джорджена и какво е добре да направите, ако искате да сте подготвени за различни стомашни неразположения. Джордженът е основната билка, която ползвам за различни проблеми, свързани с стомаха. И диария, разстройство и повръщане. Каквото и на разположение да имате, дори чувство на тежест, което така продължава по-дълго време и след някакво хранене сте почувствали дискомфорт, който не се преодолява, можете да си помогнете с джорджен. Ето така изглежда за тези от вас, които не са го виждали. Дори да си нямате градина, където можете да си наберете, по пазарите в момента може да се намери пресен джорджен. Аз го, отделям листенцата и ги слагам да се сушат, след което си ги прибирам. Освен като подправка, той може да се ползва и като билка за лечебни цели. Повечето знаят, че джорджена се ползва в българската кухня при приготвянето на боб, агнешко, въобще храни, които са свързани с по-сериозни проблеми да бъдат обработени от нашия стомах. Не е случайно, че именно джорджена ползваме, когато готвим боб. Какво правим, когато имаме проблем, разстройство, диария? Взема се 2 супени лъжици от сухата билка и 500 мл вода. Това е една доза, която е за 2 чаши. Слагаме да заври водата на котлона, добавяме джорджена и изключваме котлона. Реално още 1-2 минути продължава да ври билката. След това отстраняваме от котлона, добавяме буквално щипка захар. Това се прави, за да се помогне на тялото, тъй като при повръщане особено имаме отделяне на едни вещества, които допълнително ни тровят. С тази мъничка щипка захар помагаме на тялото да се справи по-добре и след това оставяме да се охлади, разделя се на 2 и се пие на гладно. По принцип, когато сме имали случаи с децата, обикновено се получава това на по-тежки разстройство или повръщане, можете да направите дори по-голяма доза и буквално през целия ден вместо вода да се приема тази слаба отвара. Действието е чудесно и можете да опитате. Хубаво е човек да е подготвен за различни ситуации. Това е хем подправка, хем билка. Също така понякога се случва, когато се храним навън особено, някоя храна да раздразни стомаха ни. По принцип, за наше щастие, стомашната и чревната лигавица се възстановяват изключително бързо, но все пак отнема 7-8 дни. За да може да си помогнете този дискомфорт да приключи по-бързо, можете да си направите отново джорджен, да си го сварите и да го пиете. Поне на мен не са ми известни някакви противопоказания от ползването на джорджена. Всъщност това е от семейството на ментата растение. По същия начин би могло да се помогне и с мента, но това, което аз знам, е с джорджени, което ползвам. Тук специални благодарности на Маргарита, която ни помагаше в отглеждането на сина ни. Всъщност това го знам от нея. Била е в болница с нейно детенце и там една възрастна баба я обяснила какво да направи, тъй като лекарите не са успявали да овладеят много тежко разстройство при тогава почти бебенцето й. Много малко е било и всъщност тя го е приложила и след това вече ми разказа за тази рецепта и този метод и на мен, така че аз продължавам да си го ползвам вече над 10 години. Можете наистина да си помагате с това. Желая ви прекрасна вечер. Между другото ще се радвам тези от вас, които са ползвали джорджен или някаква друга билка за стомашни неразположения, да споделят. Ще бъде полезно за всички ни. Прекрасна вечер!